Утре преди обяд все още ще бъде слънчево, по-значителна ще е облачността над Западна България, където ще превали. След обяд облачността над цялата страна ще се увеличи и ще завали дъжд с гръмотевици. След обяд вятърът в по-голямата част от страната вече ще е от запад северозапад, ще се усилва и с него ще започне да нахлува хладен въздух. Максималните температури за деня ще са предимно между 24 и 29 градуса, атмосферното налягане ще бъде по-ниско от средното за месеца. Утре в Хасково ще бъде слънчево, през следобедните часове ще се развива купесто дъждовна облачност и през нощта на места ще превали. Температурите ще започнат да се понижават и ще са между 27 и 29 градуса, ще духа умерен северо-западен вятър. През следващите 5 дни времето в Хасково и региона ще е облачно, а на места се очакват превалявания с гръмотевични бури. Температурите ще започнат да падат и ще са между 25 и 28 градуса. Вятърът ще бъде умерен, на места до силен.